Научих много от първите два старта. Това заяви пред нова Никола Цолов, след като дебютира във Формула 3 през изминалия уикенд. Българинът завърши 15-ти по време на основното състезание в Бахрейн. 16-годишният пилот трябваше да се справи с наказания, инциденти с съперници на пистата, допълнителен бокс за смяна на нос и неработеща DRS система. Въпреки това, Цолов е доволен от дебюта си, а следващата цел е спечелване на първи точки във Формула 3. Имаше много нови неща за мен, много ситуации, в които аз не съм бил само една година в Формула 4 и като стартирах по-назад, имаше супер много ситуации, в които аз не съм бил. Направих много грешки, но никога не повторих една и съща грешка. А това ни е целта този сезон, понеже сега като отида в Мелбърн за втория кръг, всичките тези грешки, които съм направил в първия кръг, се надявам да не ги правя. Така че вече почвам от много по-добра база и оттам можем да работим напред. Следващият кръг от Формула 3, който подгрява стартовете от Формула 1 този сезон, е в Австралия в началото на април.